извикахме един наш приятел, който не знае, че снимаме. Да, и сега ще му направим една изненада. Чакай, аз искам да говоря, бе. Ай, горе. И ще му покажем една изненада и с него ще качваме видеоклипи. Абонирайте се, коментирайте, да станем известни! Известни маймуни! А мишки! Да, чакайте. Искам да ви кажа едно нещо. За другия клип напишете Яки мишки известност и ще го видите. Той е първият ни клип. Този надявам се да ви е хареса. Верно е. Да. Верно е. Ще станем известни свине! Сега чакаме ония Таширко. Горе. И той идва. Верко! Един Таширко идва. Верка, ела. Мълчи, бе. Ела, да ти кажа. Мълчи, бе, Таширка. Виж как е. Още ли правиш клипове? Как? То не има. Чакайте. Може да правим фокуси, защото аз съм майстор. Майстор бил. Аз съм майстора. Аз съм майстор, бе. Бе, нашия приятел. Ето, цъмен. What, man? Айде, чао и до скоро!